Защото в следващия видео материал Виктор Пенев пък ще ни разкаже какво се случва с стадион Българска армия, макар и да знаем общите теми около стадиона в Борисовата градина. Сега ще научим и детайлите. Декември 2023 година. Денят, в който след десетилетия в своя дом, дойде моментът ЦСКА да се раздели с стадион Българска армия. За един последен път трибуните бяха изпълнени до краен предел, а няколко поколения армейци заедно с редица знакови фигури от историята наблюдаваха как клубът пише нова страница в своето развитие. Дългоочакван момент, който обаче бе само първата стъпка от дългия път на реконструкция на съоръжението. Множеството процедури, подготовката и обработката на документи направиха така, че привържениците на червените да почакат още преди процесът да започне. На 27 март дойде и добрата новина, от която стана ясно, че демонтажът започва на 1 април. Именно на тази дата носталгията превзе умовете на милеещите за ЦСКА и стадион Българска армия, които с умиление си спомниха за най-знаковите двубой, най-приятните спомени и всяка една знакова част от съоръжението. Тогава те научиха поредната добра новина. Клубът обяви специален търг под надслов «Запази част от историята» за някои от най-символичните предмети, помещавали се в дома на отбора, а също така стана ясно, че останалата част от инвентара ще бъде вградена в новото съоръжение. Следващата спирка в календара на ЦСКА бе на 7 април, когато в навечерието на вечното дерби с Левски, ръководството отново се обърна към най-силната си опора. Феновете се докоснаха до първи кадри от демонтажа и макар мнозина да ги наблюдаваха със съжаление, всички знаеха, че това е правилният път. Приел едни от най-паметните двубои в историята на българския футбол, станал свидетел на неподправени емоции и много титли, сега феновете трябваше да приемат стадион Българска армия като недостъпна територия, до която достига единствено строителната фирма. Тя се обърна чрез клубната медия към тях с призив за спазване на всички предписания за безопасност. Когато говорим за ЦСКА обаче, сякаш няма по-подходяща фигура, обединяващи всички в червено в едно, от Христо Стоичков. Легендата на българския футбол бе първият човек, който проследи на живо демонтажът на армията и един от мнозината, който се взе част от дома на клуба, превърнал се и в негов собствен. След цялата ретроспекция е време да се върнем и до днес. Точно тук е последното място, до което могат да достигнат всички милеещи за старото съоръжение. Главният вход на стадион Българска армия, който води към знаменитата алея, чува много смях, скандирания и песни за любимия отбор след най-запомнящите се победи на ЦСКА, но и превръщала се в най-дългите 100 метра след тежки загуби. Всичко това – част от историята на клуба, чиято нова страница се пише сега. Точно тук се намира и площа, която след реконструкцията ще бъде върната на парк Борисова градина. Иначе процесът по разрушаване на стадиона продължава, като техниката на фирмата изпълнител е разположена във вътрешността, а от червения клуб нееднократно призоваха привържениците за търпение, за да може сигурността около работната площадка да бъде осигурена, като всички, които искат да се припомнят част от историята, могат да го направят от рекламните пана, които могат да намерят на всички входове на съоръжението. Едно е сигурно. Реконструкцията на стадион Българска армия ще носи на феновете на ЦСКА тъга по миналото и много надежда за бъдещето. Нетърпението ще властва, а всеки изминал ден от процеса ще има тежеста на цяла вечност. Но именно времето е това, което ни дава възможност да се развиваме, да се променяме, да постигаме целите си и да бъдем там, където искаме. Съвсем скоро сегашният вид на стадион Българска армия ще остане в миналото. Всичко това, за да може в бъдеще ЦСКА отново да пише история там, да бъде домакин на знаменити двубой и най-вече за да може армията да ехти и да бъде дом на всеки един, който носи отбора в сърцето си.